Предполагам, че видяхте заглавието на моят видеоклип. А повярвахте ли му? Знаете ли всъщност, че наистина е имало пилот, който е оцелял в Бермудския триъгълник? Да, сега може би много хора ще си кажат, че кораби, самолети, които са влезли в Бермудския триъгълник, не са излезли. Но, приятели, не е така. Има и оцелели. В този видеоклип ще чуете много интересна история. И съм сигурен, че видеоклипът много ще ви хареса. Ако и вие сте на моето мнение, накрая на видеоклипа бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Качвам по 3 видеоклипа всяка седмица. Предполагам, че не бихте искали да ги изпуснете. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Едномоторен самолет Beechcraft Bonanza, на борда на който освен пилота Брус Харман е имал двама пътници, баща му и неговият бизнес партньор. Те излетат на остров Андрос на Бахамите и се насочват към северо-западния бряг на Флорида на 4 декември 1970 година. Ако вземете карта и начертаете линия, свързваща Бермудите, Пуерто Рико и Майами, и след това се върнете на Бермудите, тогава ще получите същия триъгълник. Много зловещо място. Печално известно с факта, че само през последните няколко века в него мистериозно са изчезнали над 2000 кораба и 200 самолета, а в гладните му обятия е бил самолетът на Брус Херман. Било е съвсем нормален полет, който Брус е бил извършвал десетки пъти. Пътуването обикновено е отнемало около час и половина и никога не е имало проблеми, както и мистериозни явления. Мъжете на борда не са били по-притеснени от останалите, но този полет е бил различен, понеже този път е трябвало да се справят с необясними неща. Още от началото са започнали да се случват много странни неща. Когато са се изкачили на височина от 300 метра, той изведнъж е забелязал малък облак, който постепенно е растял. Около самолета е станало тъмно и нито един слънчев лъч не е пробивал отвън. Не е било гръмотевичен облак и не е валяло дъжд. Брус е започнал силно да се тревожи, когато изведнъж е пробляснала бяла светлина. Тя се е появила внезапно и моментално е изчезнала. Светкавицата е била толкова ярка, че е осветявала всичко наоколо. Брус е летял още половин час, когато изведнъж е осъзнал, че това е същият облак, през който е минал по-рано, но сега облакът е бил цилиндричен и самолетът е бил точно в центъра. Бил е широк повече от километър и е изглеждал просто безкрайен. Брус е мислил, че никога няма да може да се измъкне от този капан, но минута по-късно е видял светлина в края на тунела. Пилотът не е повярвал на това, което вижда. Той почти се е измъкнал от този кошмар, но изведнъж са започнали да се случват необясними неща. Стените на облачния тунел са започнали да се стесняват, приближавайки самолета. Навигационните уреди са започнали да отказват един по един. Компасът се е въртял обратно на часовниковата стрелка. Всички електронни уреди не са работили. Сякаш някой друг е управлявал самолета. Буквално летял сам. Всички опити Брус за да овладее ситуацията са били напразни. Той е продължил да лети през този странен тунел, решен да излезе и след това да разкаже историята на целия свят. Обаче е имало един проблем. Стените са продължавали да се стесняват и тунелът е ставало все по-тесен и по-тесен, извивайки се вихрушка. Брус изобщо е нямал време. Трябвало да се махне оттам възможно най-скоро. Следващите 20 секунди са били най-интензивните в живота му, но най-накрая се е случило чудото. Той е успял да се измъкне от тези облаци. Както описва Брус по-късно, когато самолетът му е напуснал тунела, той се е почувствал безтегловен около 5 минути. Когато облаците са се разсеяли и самолетът е излетял в мъглата, всички са въздъхнали в облегчение. Брус незабавно е грабнал радиото и се е свързал с наземния контрол, като ги е помолил да го намерят. Но когато диспетчерът е погледнал навигационния екран, той просто е бил в истински шок. Самолетът на Брус е бил извън радара, сякаш е останал напълно невидим, и тогава е обявил, че неговият самолет вече е във въздушното пространство над Майами. Брус е бил напълно шокиран. Просто не е можело да бъде истина. Разстоянието, което Beechcraft е трябвало да измине, е било около 400 км, а целият полет обикновено е трябвало да трае около 90 минути, но този път е отнело 47 минути. За да стигне до дестинацията, този самолет може да достигне до скорост от 290 км в час. Когато погледнете цифрите, всички ще кажат, че това е просто невъзможно и че най-вероятно диспетчерът е направил грешка, но когато облаците са се разсеяли, Брус е видял, че наистина е над Майами. Самолетът е кацнал безопасно и е било време да се разгадае тази загадка. И така, какво всъщност се е случило с този полет? Брус е проверил оставащото време и часовника си. След продължителни изчисления обаче, той се е объркал още повече. Самолетът не е изразходвал толкова гориво, колкото е трябвало. Брус не е можел да се обърка, понеже е бил много опитен пилот с над 20 годишен летателен опит. Също и над 600 часа полети.
Освен това, той е познавал въздушното пространство като дланта си и е летял по този маршрут безброй пъти. Всички налични факти ясно са показвали, че неговият самолет някак си се е изплъзнал през почти половината от пътя. Пилотът дълго време е обмислил този инцидент и дори се е консултирал с професори и експерти, но никой от тях не е можел да обясни случилото се през този ден. Именно за това той е изложил своя собствена теория и дори е написал книга за това. Брус е стигнал до извода, че всичко тръгва от самата електрическа мъгла, която е била с проблясъците още в началото. Други обаче предполагат, че този скок във времето се дължи на тъмната енергия. Същата тъмна енергия, която кара нашата вселена да се разширява. Тази енергия може да изкриви пространството и времето, като черната дупка, създавайки този странен тунел. Брус е имал голям късмет да се измъкне от него и това обяснява защо толкова бързо се е озовало във въздушното пространство над Майами. Но тъмната енергия е само теория, която се опитва да обясни необяснимото и как Брус е успял да преодолее това разстояние за толкова кратко време. Все още няма отговор на този въпрос, но някои подробности все още могат да бъдат обяснени. Архивните записи показват, че на този ден е имало много силен вятър със скорост от около 700 км в секунда, който всъщност може да предизвика смущение в магнитосферата на Земята, поради което радарът е отказал да работи и се е развалил. Така че теорията на Брус за електрическата мъгла може да е вярна. Що се отнася до странните облаци, това е доста често срещано явление в тази област. Пилотите там постоянно се сблъскват с ниско налягане. В резултат на това се появяват гръмотевични облаци. Може би облаците, които внезапно са се появили пред очите на Брус, са били мощни, пресичащи се въздушни течения. До сега обаче никой не е успял да обясни как този самолет е отлетял толкова бързо до Майами. Но може би в бъдеще истината ще излезе на бял свят. Но за сега този случай ще бъде поредната мистерия за Бермудския триъгълник. Като бонус към това видео искам да ви споделя някои много мистериозни и загадъчни тайни за Бермудския триъгълник, които съм сигурен, че ще ви харесат. Останете с мен до края на видеоклипа. Площ. На първо място искам да поговорим за размерите на Бермудския триъгълник. Съгласно официалните версии, триъгълника е основна зона с 3 върха. Северозападната част е Флорида, островите около Пуерто Рико и Бермудските острови. Счита се, че площта на Бермудския триъгълник в неговата класическа форма е около 1 милион квадратни километра, но все пак някои учени твърдят, че площта е много по-голяма, около 4 милиона квадратни километра. Ако приемем това за истина, то тогава по площ е като някои големи страни, като Индия и Аржентина. Христофор Колумб. Много малко хора знаят, че великият мореплавател Христофор Колумб е един от малкото хора, които са заговорили за първи път за случващото се в окръга на Бермудския триъгълник. Когато той е пътувал за Америка, е минал през Саргасово море, район с антициклични вълни. Именно тогава е забелязал много странни и мистериозни явления, от които неговият екипаж много се е оплашил. В древниците на Колумб е споделено за повреди в компаса, внезапно появяващи се огнени взривове над океана и за ярко белите светлини, идващи от морето. Проблеми с компаса. Компасите в района на Бермудския триъгълник започват да показват нереални направления. На Земята все пак има много места, където компаса ще показва само на север, а в окръга на Бермудския триъгълник компаса постоянно се върти, като не ви показва точно направление. Именно това обяснява повечето изчезнали самолети и кораби в този регион. Пилотите и капитаните просто не знаят какъв маршрут да следват и в следствие, разбира се, те потеглят в съвсем грешна посока, който завършва с трагедия. Причина за изчезванията. Твърди се, че изчезванията в този регион са започнали още през 17 век. Както ви споделих по-рано, това може да се дължи на водовъртежите, достигащи до 2,5 метра в секунда, и скоростта на водата, достигаща до 2,5 метра в секунда. В това течение, всеки един попаднал кораб или самолет може да се отнесе в няколко километра. Като стане въпрос за корабите, през 1925 година товарният кораб СС Котопакси безследно е изчезнал в Бермудския триъгълник. Корабът е намерен през 2015 година, без следи от екипажа на борда, което означава, че корабът постоянно се е въртял в Бермудския триъгълник и практически е било невъзможно да се разбере неговото местоположение преди години. Стане ли въпрос за самолетите, най-известният случай е Звено 19. 5 декември 1945 година 5 американски изтребителя, бомбардировача от класът Avenger, са излетели от Форт Лодърдейл, но не са се върнали назад. Техните обломки и екипаж не е намерен. След тяхното изчезване е бил изпратен иззревателен самолет, за да им помогне, но по някаква мистерия
той отново е изчезнал. Тези безследни изчезвания, както и изчезването на други самолети и кораби, които са пътували от този регион, ги приписват именно на Бермудския триъгълник. Трагедиите в този регион най-често се вписват като човешки грешки. Някои скептици твърдят, че изчезналите кораби и самолети в този регион са изцяло по погрешка на пилотите и капитаните, но едва ли някой ден бихме разбрали истината. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни, качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!